И всичките спите. И всички спите. И всичките спите. Вземете се, събудете от тоя дълбокия сън. Емфиса съм аз отново на трън. Не е чак толкова фън, като трипвам, направо съм труп. Шот съм в out of body, XP белут. Излитам високо, виждам си аватара, брато. А после още толкова високо, че виждам разширението на вселената, бро. Там където свършва, брато, там където вече няма нищо, бе мен. Черна материя, викат му да. Да Void му викам аз, бе бра. Там където вече боксам, да. Там където няма нищо и мога да сътворя всичко от нулата, от нули единици, брат ми, да. Бинарен е кода, брат, 10 е числото, да, което ударих на рулетката и изпрати ме чак до Амстердам. По 100 евро на ден си пуших там. Свободата, брат ми, аз знам. Седнал на ескалатора на гарата, пред мене куките, ама емфиса го боли с 10 джойнта в джоба, пофи си. Лош да ботал, брат ми, вземи си. С Бога директно говоря си. От щастие шапката с козерката мятам си. Чакай малко, а кой беше ти, кои бяха те и кои сме ние, братле? Децата Индиго, може ли? Чакай да се сместя, брат, в аватара си.